Добре, нека да започвам пак. Здравейте и добре дошли в нов видео на Майнкрафт. Нека да си направим така хардкор Great New World без име. Направо започвам така. О, джунглата. И там има диня. Добре. Оу! Това си болеше. Добре, нека да вземем диня, за да има какво да ядеме. Би трябвало някъде близо до джунглата да има село. Така. Хоп. Ето. Чакайте, че гледах някъде и са. Можах да... Добре, тук. Я гледах колко диня. Кога ще... Мале! Аз почнах даже още. Добре, майче, няма повече. Това не, това е Лияна. Добре, нека да продължаваме. Не знам. Ще щупа малко дърво. И после ще си направя лодка. За да... Ох. Хайде. Добре, сега. После ще дочупим колкото трябва. Сега. Така. Да видим книжката. Първо ще ни трябва пръчка. После крафтинг тейбъл. Така. Сега тебето оставам тук. Първо лопатка. Готово. След това... Не. Така. Лодка ще ми трябва. Не си ми нужна. Така. Ето. Не. Просто, айде, правим си лодката. Сега ще имаме. Айде ще си направя една кирка. И това е. Айде. Вече имаме и лодка да отплуваме от там. Да видим какво има всъщност там. Нека да тръгнем. Така. Не. Ми се струва интересно. После можем да огледаме и за село някъде. Може да има или да знам. Айде. Сега да видим какво е това. Верно ми. Верно! Не, брат. Трябва да си... Трябва да има някъде село.
Добре. Ходиме и да гледаме за село някъде. Ако има, ако няма, не. Оф, брат. О, всъщност това ще ми... Все тая. О, взем. О, лево. Дехай. Хоп, хоп. Скок, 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 скок. Я да видим. Тук имаме нещо полезно. Не виждам нещо полезно. Въглени имаме. Значи, мали човек на косъм. Добре, сега да видим. Мисля, че ще стане работа. Туй-дуй. Добра работа. Добре, айде сега да... Така, нека да ходим за въглени. Първо за въглени, после ще ходим за да си правиме вече кирка. Не, т.е. обаче имах предвид да си направим вече каменна... О боже, какво говоря? Торчове! Аз сега ще събера за меч и каменна кирка, малко камъни. Така. Да имаме. Добре, сега скачам тук. Почти, брат. Добре. Много бързо. Хайде, прави се. И ти се прави. И ти се прави. И ти се прави. И сме готови. Чупи се. С 300. Не. Да. Той умира, защото е на слънце, май да. Спасихме се. Добре, са. Да видим за село, някъде село. Няма село! Няма селце. Ето там! Ето ни село, хора, ето.
Добре. Пътувам към него. Не, пази се! Хайде. Да ходиме бързо, че нямаме много време. То не е далече. Хайде, ще успея. Хайде, давай, Влади, ще успееш да стигнеш на време. Оп. Почваме да стигаме към селото. Надявам се да съм в посоката на селото. Добре. Сега, давай. Yes! Айде! В селото сме вече. Добре, сега. Оу! Как бе, брат? Дай. Добре. Охо! Сега ти къща. По-скоро. Дай. Лягам да спя. Нека да търсиме за съндъци. Тук няма съндък. Трябва някъде другаде да има. И тук няма. Мале, човече. Аз не знам, голям късмет изкарвам нещо. Добре, дайте така ще пробваме. Не, за сега няма съндъци. Хайде де, човек. Хопа. Хайде. Са, наистина. И тук няма. Я да видим тук какво става. Я се качим сега на горния етаж. Тук няма. И тук няма. Хайде слизам, че... Хайде, пази се. Хайде де. Yes! Ковчег! Добре. Не бе. Така, слагаме и това. Айде. Ще го взема. Така, сега към следващата къща. Не. Тук нямаше нищо. Той било... Са. Ето те. Ето те. Не, моля те. Ела. Наистина съжалявам, че го убивам, но трябва сребро.
Бе. Ай, ай, ай. Вече си много щупен човек. Няма друг шанс. Уху! Айде бе! Ес, вече имаме злато. Нека да го... леле. Айде, вече имаме кофа, приятели. О, ес. Не знам, защо без кофата, ама се тая. Така, вече имаме и кофа и всичко. Нека да си вземем водичка. Ей, о, я да видим, ако ще майче... Да, не съм влизал в тази къща. То селата буквално ти от едно село имам чувството, че ще бидеш цялата игра, ако ги убереш, човек. Не си я казвам. Брато, значи, хората са... Има нещо, някакъв шлем, какво... Ето още едно. Добре, мисля, че... Хляб, диня, ами много неща. Брат, че хапна малко диня. Да. Айде. Охо! Човек, а това... Яче. Това не мога ли да си го направим злато? Не бе. Няма смисъл. Достатъчно. Ще тръгвам с тебе, брат.
Я кажи как... брат, ням. Ще ме извиняваш. Ей, това съм го взел. О, еми... Каквото такова. Лодка. Да, имаме късмет, че е селто. Не. Нека да ходим някъде. Тук можем... Тук можем да си направим някакво лоби. Добре, опа! Как не мога... Добре. Еми. Писна ми. Ще си. Мале човек. По някакъв начин трябва да си... Това ми...
Еми това беше. Out.